50 ца на предучилишна возраст са записани в подготвителна група при ведомството 8 септември в Димитровград, чиято работна година започва на 1 септември. По въпрос на кой език обучението да се провежда при записването на децата, родителите си забрали варианта обучение на сръбски с елементи на националната култура на български език. Вече години наред деловата им програма съдържа и работа на български език. Същата програма на новата делова година с малки изменения бе приета от Националния съвет на последното му заседание миналата седмица. Получени са уверявания, че същата ще бъде разрешена от страна на просветния министър, което до сега не е било практика. Ако и министерството даде съгласност на деловата програма, това означава, че най-сетне ще има писана следа в деловите книги, че в подготвителната група се работи на езика на малцинството. Най-важното е, че заетите са подготвени за работа на български език, тъй като всичките са минали задължителни подготовки и обучение. Децата на детска градина ще са от 6 сутринта до 5 часа след обед, докато децата на предучилищна възраст ще имат занимания от 8 до 12 часа на обяд.